Сътрудничеството ни с Канадския червен кръст се предвижда изграждане на мобилни здравни екипи в 10 областни организации, столичната, които ще подпомагат нашите партньори при ситуации с рискове за здравето. Такива могат да бъдат различни бедствени ситуации, пандемии, различни други ситуации, при които има риск за здравето на хората. Нашата идея е да подготвим в тези областни организации доброволни екипи и екипи от наши сътрудници, специалисти, които да се подготвят за оказване на първа долекарска помощ, психосоциална подкрепа, да работят с общността. Те ще се обучават по определени модули, разработени съвместно с Канадски червен кръст, включващи стандартни оперативни процедури, включващи и някои други елементи, като комуникации. Най-важното е сформирането на екипите, състава на екипите, структурата им, задачата на отделните членове, на ръководителя, как те комуникират помежду си, субординацията, как комуникират вътре с другите екипи в системата на Български червен кръст и с партньорите. Искрено се надяваме, че по този начин ще повишаваме капацитета на Български червен кръст да помага на партньорите от единната спасителна система при ситуации, при които се налага. Нашата роля на Червения кръст е спомагателна. Ние дълги години се обучаваме в различни направления и надграждаме своя опит. След приключване на обучението, всъщност това е обучение за обучаващи или за главни обучаващи, предстои следващата година те да обучат в своите области съответно членовете на мобилните здравни екипи, които в момента създаваме. Така че с тези хора ще се видим отново до година, където освен в обучение на членове на екипите, ще има обучение и по базово прилагане на първа помощ и обучение по първа помощ за напреднали или Basic Life Support и Advanced Life Support, което отново с колегите от Канадски червен кръст и благодарение на тях и колегите от университета МакГил в Канада ще се проведе през месец юни следващата година.